аплодисментите на публиката за участниците в голямото надиграване на вести. И това беше първият етап. Молим, гледайте вестника. Публиката, да ви чуваме! Публиката! Аре, бе, ма пак ни разбра, че трябва да се сгъниме! Така, само забравихме да определим, т.е. да представим журито. Кое е жури? Журито, кое е журито? Аз. Шефката. Аз съм. Искам да чуем ли фанове на Металика? Това беше втори етап от нашето голямо надиграване на вестник. Чуваме аплодисментите! Дай после фотоапарата и ела снимай. Стоя в мами! Кръка му беше отвън. Резултатите са категорични. Не са. Така ли е? Да.